Май пролетта вече е тук, и то не е като някакво обещание някъде в някакви видеа или текстове, а наистина като факт. Усеща се и по въздуха, и по светлината, както и по начина, по който тялото ни се отпуска след дългите зимни месеци. Здравейте, аз се казвам Анна Христова и ви приветствам с добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще си говорим за насоките, които звездите ни дават за май месец. И така, планетарният фон съответства точно на това усещане, на това особено отпускане след дългите зимни месеци. Тъй като ние се намираме в сърцето на знака Телец, или както вече напоследък е модно и актуално, всъщност то е добре забравеното старо, да се нарича съзвездието Бик. Това е знакът на Земята, на сетивата, на трайното, на статичното, на неподвижното. Знакът, в който градинарят знае, че трябва да се намери правилния момент, в който да се посее семето. И не бързаме в никакъв случай. Знае градинарят също така, че плодът идва след добре положения труд и че красивото се изгражда с много търпение. Управителката на знака Телец е Венера и тя никога не можем да я приемем просто като декорация. Напротив, тя е принцип на притегляне, на привличане, особено на стойността на онова, за което си струва да се положи усилие. Венера е една хубава нощна планета, която има точно такава притегателна сила. Май месец 20 за тази година носи едно така необичайно силно качество, тъй като месецът започва с пълнолуние на 1 май и ще завърши също с пълнолуние на 31 май. Разбира се, в два различни знака. Пълнолунието на 1 май е в знака Скорпион, докато това, което е на 31 май, е в знака Стрелец. И това е изключително специфичен момент. Двата края на месеца са маркирани с точки на равносметка, на пик, на преосмислене, точно каквото и всяко пълнолуние по принцип. И това, разбира се, е рядък момент, рядко се случва. И когато имаме такива тригери, е хубаво да бъдем будни, да наблюдаваме какво става около нас, какви сигнали ни подават или тъй наречените синхроничности, които ни подават звездите, планетите, обстоятелствата. Освен това, Плутон е доста активен и интензивен през по-голямата част от тази година. И всеки месец носи неговия специфичен заряд. Май от тази гледна точка не прави изключение. Но нека да погледнем малко по-детайлно към общата картина. Като цяло, май може да се раздели на два различни ритъма. Първата половина до около 17 май е, така можем да кажем, по-земна, по-практична, по-физична, тъй като телецът дава своя естествен темп. Бавен, но много силен и много мощен. Тялото ни иска по-специфично внимание. Точно както и Земята иска също по-специфично внимание. Или Земята иска нашите ръце да я докоснат. Домашните дела, семейството, практичните задачи, всичко това говори за по-силно от обичайното внимание. Плутон от 6 май до 21 май ще е в статична фаза, преди да навлезе в неговата ретроградна фаза. А когато Плутон спре, за да се върне в неговата статичност, изключително силно се концентрира неговата енергия. И разбира се, това много силно ние ще го усетим. Като през въпроси за промяна е любимата дума трансформация, която свързваме с Плутон, през борба за власт или пък за онова, което се е застояло твърде дълго, то съответно е възможно да излезе на повърхността. Но не за да ни донесе още трудности или проблеми, а просто или пък депресивни състояния, или пък агресии, а просто за да ни освободи, разбира се, ако ние му позволим. За сметка на това, втората половина след 17, особено когато и Меркурий премине в знака на собственото си владение Близнаци
И на 21 май, когато и Слънцето премине в тази хубава троица с Оран и Меркурий, тогава ще имаме изключително силно, усилено умствена дейност и активност. Можем наистина да усетим един такъв тласък, как идеите се ускоряват, общуването също, информационния поток също много ще се оживи. Умът иска още повече стимул, още повече разнообразие. Общата препоръка за целия май, която бих ви дала, е: не избързвайте с важните решения в личен план, особено в датите около 22 и 29 май. По-скоро тук насоката ми е да действате търпеливо и а, качествено със собственото си темпо. Нека сега да видим кои са важните дати за май месец и как можем ние да реагираме на тях. Какво е добре да правим? Както казах, пълнолунието е на 1 май, за това ще запиша едно допълнително видео, тъй като има много специфични ключови моменти, които е хубаво да ги разгледаме обстойно. Но сега в общи линии можем да кажем, че пълнолунието е доста предизвикателно и напрегнато, а Венера, планетата на която управителката на Телеца, пък е с хармонично влияние към Сатурн. Това Луната, всъщност пълнолунието в напрегнат аспект с въпросния Плутон, което означава, че емоционалната енергия не е просто така в пика, а тя ще бъде наистина много силно. Първо, имаме самия знак Скорпион, Луната в Скорпион. Това са две емоционални състояния, оголемени така като един голям балон. Второ, всяко пълнолуние по принцип си е мощна експанзия, така ако мога да се изразя, на емоционални състояния. И трето, имаме Плутон, който участва в цялото това пълнолуние, което означава, че това пълнолуние, разбира се, ще действа до следващото новолуние, т.е. до около 16 май и означава, че както преживеем 1 май, така това ще ни очаква до 16 май. Доста така наистина мощна енергия се задава, която може много да, ако мога така да кажа, да е взривоопасна по отношение на емоциите. И онова, което правиш в началото на месеца, наистина ще има голям ефект. Опитвам се да намеря по-подходящи думи, за да избягвам прословутите трансформация, промяна и така нататък. Но истината е, че за всеки според мястото, където се разполага знака Телец и знака Скорпион, там ще има напрежение. Затова моята препоръка, специално за това пълнолуние, е да насочите конструктивно енергията, която наистина се образува за всички нас. И не я оставите така да протече като някакво обстоятелство около вас, а напротив, вложете в нещо смислено, защото това нещо ще работи за вас. Дайте си някакъв проект, дори да няма някакъв, кой знае какъв голям значим резултат. Въпросът е, че вие ще изведете от тялото си въпросното емоционално състояние. Наскоро в една лекция по психология точно това казваше лектора, че въпросните ни сенки, които се образуват в нашето подсъзнание, те са в резултат от това, че ние не сме успели да изведем нашата емоцията, която ни съпъства в дадена ситуация, да я изведем навън. Било то да изкажем, било то да направим някакво физическо действие, просто да излезе от нас. И по този начин се образуват сенките. Така че на 1 май, когато е пълнолунието в самия ден, даже може още повече е хубавото, че е почивен ден, може да работите по някакъв проект, който отдавна така имате идеи за да свършите. Дори най-простото елементарно нещо да почистите къщата си, пак е физическо действие, което няма да позволи на емоциите да бушуват във вас, защото те могат да се превърнат в неудовлетвореност, могат да се превърнат в депресивно състояние, в агресивно състояние и във всякакви такива нехубави състояния.
напрежение, което така нестабилност, без някаква ясна причина да имаме срещу нас. В същия ден Венера е в много добър хармоничен аспект с Сатурн. Това е една наистина много красива противоположност на това, което се случва на самото пълнолуние, тъй като това е аспектът на нежната категоричност, ако мога така да кажа, на действието, което носи едновременно топлина, устойчивост, ще се почувстваме сигурни. И това също е хубав ден, в който да разговаряме с хора, на които държим, или пък искаме да бъдем чути и да останем в контакт с човека, с който имаме да му кажем нещо. 1-9 май е период на така много лично отношение, тъй като в началото към цяло, към домашните, към близките, в началото на месеца Луната е ориентирана именно към домашното, към семейното, към близкото. И отношенията с родители, с деца, партньори, приятели, те ще бъдат на преден план тези дни. Съответно, ако имате натрупани задачи в личния си живот, ако близкото обкръжение изисква вашето внимание, дайте му го сега, защото след 9 май настъпва нов интензивен период, в който обстоятелствата ще диктуват по-силно ситуацията. Телецът, както казах и в началото на видеото, обича земята в буквалния смисъл. И от тази гледна точка, ако имате градина, двор, балкон с саксии, времето с ръце в пръста в тези дни не е просто някакво приятно занимание. Напротив, то ще ви зареди и ще способства въпросното силно емоционално напрежение да излезе от вас. Още повече, че Плутон в стационарното си положение, така, в неговата стационарност, наистина усилва земната енергия. И това е буквално излъз на всичко това, което се случва горе на небето. Защото и Луната, и Плутон в световен план, когато се съберат тези двете планети заедно или направят напрегнат аспект, именно тогава се случват най-големите земетресения. Та за да няма земетресения във вас, по-добре работете по някакъв начин с земя. Ако имате саксии, погрежете се за тях. Ако не, просто излезте и имайте допир с земя. На 3 май Меркурий преминава в Телец и мисленето много рязко сменя скоростта си, защото от бързото, огнено, импулсивно, острото влиза в бавното, спокойното на Телеца, разбира се. И тук съответно думите ще тежат повече, мислите по-задълбочено. Това е много хубаво време до 17 до новолунието, когато да обмислите, когато Меркурий след това ще влезе в Близнаци, но това време е много подходящо за практически планове, също така за качествени покупки, вещи, които ще ни служат много, много дълго време. Но това в никакъв случай не е подходящо време за импулсивни решения, а само за такива, за които сме сигурни. 5 май Марс среща в напрегнат аспект Юпитер. Това е ден за много засилена активност и физическа, и умствена. Стремежът към преодоляване на препятствия е много силен, а желанието да покажем себе си, да се докажем също е много силно. Но точно тук е големият риск, защото когато тази енергия на егото е много силна, идват и конфликтите, разбира се. Затова е добре да действате целенасочено, да се доказвате само в сфери, в които наистина си заслужава, а не просто така. И не позволявайте в никакъв случай амбицията да се превърне в сблъсък, от който никой няма да спечели нищо. 6 май, 6 май на Гергьовден е точно първият ден на стационарност на Плутон. Плюс това имаме Меркурий, който ще бъде в квадрат с Плутон. А на 6 май ние знаем какво е, нали, толкова много хубав празник, много така почитан в България, но когато Плутон е именно в това негово статично положение, неговото влияние, както казах, е много концентрирано. Дори е много по-интензивно, отколкото Плутон е в някакво движение, било директно, било ретроградно. Темите, които Плутон носи със себе си, пак са промяна, власт, колективни процеси, разбира се,
онова, което е скрито и иска да излезе. И в тези дни едни хора ще се обединяват около обща кауза, други пък ще заявяват лидерската позиция в своето пространство. И двете са валидни излази на една и съща енергия. И тъй както казах, че Меркурий е в напреднат аспект с квадрат, думите тук ще имат много специфична и особена тежест. За съжаление, не винаги с добър край. Но, моля ви, избягвайте спорове, особено след така под влияние на определено количество алкохол. В никакъв случай не отговаряйте на провокации. Също така не се задържайте дълго на места с много хора или пък на места, в които има така много насъбрано емоционално състояние. Там, където виждате, че ще стане някакъв скандал, по-добре се оттеглете. Мълчанието е злато за този ден наистина. Прескачаме, отиваме към новолунието в Телец, което се случва на 17 май. Меркурий току-що е минал в Близнаци. И това новолуние е точката на засяване наистина. Ако пълнолунието е момент за равносметка, новолунието е за намерение. Можете да си направите ритуал, в който да си кажете какво искате да изградите, каква стабилност искате в живота, материалното благополучие, постоянството, качеството на труда, как искате да изявите талантите си, дарбите си, как да ги материализирате, защото това е само една идея, която трябва да се въплати тук на Земята. Така че около 17, ако искате да се развивате в собствен бизнес, в това, което наистина ви е било до този момент като хоби, сега е момента да си го напишете, да си го направите. За хората, които са родени в края на Телец и началото на Близнаци, краят на Скорпион или началото на Стрелец, това новолуние ще донесе доста осезаема промяна. Нещо ново очаквайте да влезе в живота ви, но не чакайте то да се случи само. Принцът на белия кон няма да дойде, напротив, вие трябва да отидете и да го потърсите, където го видите. В чисто практичен план това може да се изрази под формата на това да си купите нова книга, да започнете нов курс, да въведете малка промяна в рутината си, която е изберете съзнателно това, което искате да направите и тогава съдбата ще го довърши. Но не да чакате съдбата да дойде да ви каже, ето тук имам примерно хикс пари, ти искаш да направиш нещо, хайде сега ето ти парите, направи го. Не, няма да стане така. В същия ден, както казах, Меркурий преминава в Близнаци, там където той се чувства много добре и съответно ума започва още повече да се ускорява. За това ще говорим допълнително, тъй като там Меркурий се събира с Оран. От 17 май комуникация, пътуване, общуване, пътуване, обмен на идеи. Всичко това ще получи подкрепа. За ученици, за студенти, за преподаватели периодът след 17 е особено продуктивен. И ето го самото съединение на 18 май, когато Меркурий се съединява с Уран. Меркурий е проявлението на Уран, тук на чистоземен план. Ако чакате някакво озарение, то може да дойде именно в тези дни. Меркурий и Уран в съединение отварят канали за именно това нестандартно мислене, за неочакваните решения, за идеи, за които изобщо не сме се сетили до този момент. И ако имате задача, която отдавна търси своя отговор, обърнете внимание около 18, но в никакъв случай не насилвайте да стане точно така, както... Тоест, искам някакъв отговор на някаква задача и наистина точно не трябва да получа отговор. Не, няма да стане така. Оран все пак, нека да помним, че управлява Водолея, а Водолея е израз на свободната воля, на свободата. И в никакъв случай не иска притискане. Няма да стане чрез това насилие. Оставете мислите спокойно да си текат и просто дръжте съзнанието отворено, да забелязвате всичко това, което
пак ще се повторят синхроничностите, които се случват. На 19 май Венера е в Рак и Марс преминава в Телец и те в същото време образуват хармонични аспекти към Меркурий. Двоен планетарен преход на нашите чувства Венера и на нашата воля на действията. Венера, когато навлезе в Рак, тя е доста по-сантиментална от тази фриволност, която имаше в Близнаци. Тук има по-дълбоко отношение. И в тази връзка, така, начина по който общуваме с близките си, с дома, с всичко това, което е около нас, може да ни донесе усещане за сигурност и за принадлежност. И всичко това може да се прави с по-голяма тежест, това исках да кажа. И в началото на месеца, ако така беше за леки, фриволни, така живи контакти, флирт, нека да си го кажем, Венера в Близнаци си е точно представителка на това флиртуване. След 19-ти качеството на връзката съответно ще стане по-важно от това с колко човека си контактувал. А Марс, когато излезе от собствените си владения и мине във владението на Телеца, темпото много ще се забави. И действието ще продължи, но вече с много по-голяма устойчивост и с внимание към качеството. Това първоначално може много да ни изнерви, защото първо имаме Меркурий, който е в собствения си знак Близнаци и съответно има нужда от ума ни да е жив. От друга страна, Венера в Рак също е доста емоционална и чувствителна, особено в нейната така фаза, в която е в момента като е вечерница, т.е. на небето вечерно време се вижда. Тук има така една още по-дълбока емоционалност и съответно, когато Марс е в знака Телец, той вече няма тази сила и действие там, където се чувстваше добре в собствената си територия. Това означава, че ние малко можем да преекспонираме в нашите чувства и емоции. Това исках да кажа. Да не може действията ни да насмогнат на чувствата и на мисълта. В същия ден Меркурий е в много добри отношения с Нептун и с Плутон, което е много рядка комбинация, тъй като е хубаво да обърнем внимание на този период изобщо от 17 до около 20 май, когато творческите ни проекти, всякакви изяви, особено които са свързани с говорене, и работата, в която е включена интуицията или пък аналитичното мислене, всичко това трябва да се обедини по някакъв начин. И ако имате да кажете, ако имате изява пред публика, опитайте се да насрочите тази изява за 19, когато е много хубав ден за тази въпросна публичност. Но при всички случаи наблюдавайте какво се проявява около вас, тъй като това са тъй наречените висши планети, които работят, достигат, подават сигналите си, ако мога така да се изразя, до нас през тези планети, които са най-близко. Меркурий, Луна, Венера и Марс. И ето тук един момент, в който отгоре се спускат сигнали и ние е хубаво да ги уловим. Слънце в Близнаци. Хайде, и последната планета, т.е. поредната планета, която ще се присъедини към триото Близнаци. И тук вече Слънцето, когато напусне Телеца и навлезе в Близнаци, защо психичната атмосфера ще се приповдигне, ускори, разнообрази и защо е възможно да се появи желание да бъдем на много места едновременно. Съкън да не пропуснем от някъде нещо. Тук има една групичка, отиваш да чуеш тук какво се случва, там нещо, едното ти ухо, обаче е на другата страна и ти постоянно си там да чуеш и тук и да прочетеш и постоянно телефона ти пилука. Това ни очаква в ерата на въздуха. Честно казано, наистина е предизвикателно. Как тялото ни ще реагира на целият този интензитет. И най-важното нещо е, може би, поне аз така, както съм си го мислила, да се опитаме да се фокусираме и да не се разпиляваме прекалено. Да, близнаците са знакът на многопосочността,
Но да, има изключително голям информационен поток, но да се стараем, а все пак да използваме и влиянието на Сатурн, който има участие в владенията въздух, да бъдем целенасочени, фокусирани и постоянни в това, което наистина ни интересува. Може би така ще успокояваме този наистина голям обем информация, която ни залива от всякъде. И също така е много важно да се избира кои посоки имат истинска стойност, защото това е малко препратка от към телеца. Нали? Това, което е стойностно за мен, само към него ще фокусира вниманието си. За мен това лично е мотото за май месец. И не само за май месец, а в така, може би за годината. Периода 22-29 май Венера е в напрегнати аспекти и съответно това е период, в който да не вземаме важни решения. Като на 22 Венера е с предизвикателна конфигурация с Нептун, а пък на 29 е с Сатурн. Това са два дни, в които качеството, т.е. неяснота и съответно ограничение в личен план. Като това може да бъде прието, като някой ме ограничава в моите чувства, или пък някой прекалено ме пресира, или е много авторитарен към мен и съответно не ме разбира, не ме оценява. Такива неща могат да се изредят в този период. И съответно препоръката ми е да не вземете решения по отношение на близките ви връзки, съюзи около тези дати. Не защото не може да решите, а просто защото вие виждате по един начин, т.е. не виждате пълната истина. По-добре изчакайте и направете крайното си решение, вземете крайното си решение, след като тези дни отминат. 26 май Марс е в квадрат с Плутон, един от най-интензивните аспекти и дни в месеца. Много силно напрежение и физическо, и психологическо, и понякога в някакви ситуации, в които ще бъдем приклещени един вид. Бъдете особено внимателни и концентрирани тези 2-3 дена, 25, 26 и 27 май. Избягвайте всякакви рискови дейности и в никакъв случай не подценявайте сигналите за умор или напрежение в тялото си. Намерете изход най-добре. Естествено, винаги, когато имаме Марс и планетите на волята, Марс и Плутон, винаги се препоръчва активност, физическа активност. Това е много добър канал за излъз на тази енергия. А, Извинете. Това е ден, в който също така не се препоръчва да бъдем пасивни, напротив, но не и да бъдем прекалено активни. Нали, този аспект не предполага да отидете и 2 часа да се блъскат фитнес тежести в фитнеса, защото пък може да доведе до прекомерно натоварване на мускулите. Въпросът е в баланса. Ето това е. И да завършим месеца с второто пълнолуние. Както казахме в началото на видеото, месецът започва с едно пълнолуние и завършва с второ пълнолуние. Но тук вече тонът е различен, защото Слънцето е в Близнаци и се отдалечава от Оран, а не се приближава. Т.е. атмосферата е доста по-лек, отколкото това пълнолуние, което беше в началото на месеца. Също така, последствията от това пълнолуние пък също ще бъдат доста позитивни, защото то е добре спектирано, ни дава енергия, подем и някакси усещане за завършеност. Само в самия ден, разбира се, на пълнолунието можем да се усещаме, разбира се, по-емоционални, но и по-здържани, тъй като Венера, нали, в Рак е емоционално сдържана и съответно не можем да изразим тези емоции. По-трудно ни е и от тази гледна точка могат да се появят кризисни ситуации или пък спадове, но те са общи, не толкова лични. И това, което мога да кажа е да внимаваме да не чувъркаме по отношение на амбициите на хората около нас. Тоест така да бъдем малко по-премерени. По отношение на здравето, не е толкова катастрофален по отношение на май месец, но все пак има дни, в които тялото иска особено повече внимание.
Както казах в началото, 3 и 9 май да имаме по-висока и засилена физическа активност, но да бъдем внимателни с травмите. Като тук сърдечно-съдовата система може да бъде под по-голямо натоварване, особено ако имате предпоставки за повишено кръвно налягане. Около 14-18 май имаме интензивни и напрегнати дни. Също така не насилвайте тялото тогава. 19-21 май особено внимание към неочаквани физически травми и ситуации. Изобщо в тези интензивни дни следвайте съветите на лекаря по-стриктно от обичайното и не отлагайте грижата за тялото си. Ако можем да обобщим, май месец наистина разделен на две. Първата половина е по-земната, по-практичната, по-близка до материалното, докато втората половина е по-умствена, по-заобщуване и по-насочена навън. А принципът, който обединява тези две действия е именно търпението, което ще бъде злато за този месец. Не защото не трябва да се действа, а защото онова, което правим с качество и устойчивост, е онова, което става. Тоест, да засеем с внимание, да изградим с постоянство и когато месецът завърши с второто си пълнолуние на 31-ви, този път ще има да видиш какво се случва и назад. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви беше интересно, не забравяйте да се абонирате за канала, да го споделите и да ме последвате. До скоро!